Ja, ва боја ово са. Бојата добро. Сними са, ва групата тука еден по еден ќе снимаш, малер групата. Ајде еден по еден. Ва е најмалер група. А така некој да не види Ти си ги фати еден по еден и ќе дојлу ќе завршиш ќе. Чекај, бичката не треба да фати. Фати ги. Што другите шофера ти помислиш? А бој да те отворам на интернет, да ги видиш се стари. Кажем се стари. По 5-6 годишни. Не хваля на нас. Ма еден млад. Дай първи това е бомба тук. Шишто трябва да си го вземем откъде. Завършили са групата мале. Готово от групата мале. Как го треска съм ти сменил? Обратно. Гледаше ovo са. Боя. Да, ай, прекини групата мале. Билма на колето. Кой зна? Сака некому звони на... Мак, добро. Шо бе? Да не слушат за по-интересно да дай на... Защото всеки няма да го гледа после тук. Ако да шо? Нищо за по-интересно. Ти погледай, някой е дил на интернет. Гледаме... Само ние да правим. Имаше ще повече бля, ама не да си отбираме. Капитало се правим. Женските нека станат в приход. Мачките е по-местано. Женските. Ой, тук има. Явай! Кой каже? Сниме го, вай, бе. Явай, Гадафи, най-вирани и най-стари ловци, най-голем пианист е от село Штурило, после Анчо. Стай. На врам брачет. Ти ги капата, нищо си не види. Изтравина. Станко! Това ти пукам. Сега я ти пукам това, ей. Штурило. Източи това. После на ладата.